В купата слагаме вода, в случая 350 грама. И леко разместваме кваста, докато започне да се разтваря. Трябва да се получи нещо средно между рядка боза. Хубаво е кваста предварително да се разтвори, преди да започне да се меси. Може да го направите това с миксер, с виличка, но най-добре на ръка. Така ще усетите дали е нужно повече да го разтваряте. Естествено, може да останат и малко по-големи парченца. Това не е фатално, но е хубаво цялата смес да бъде еднородна и да няма много едри парчета. В момента използвам активен квас, който се е получил от захранване на така наречения квас майка, който имаме, и към него сме добавили свежо една част брашно и една част вода. След 12 часа максимум тази смес бухва, ферментира и се получава така нареченият активен квас, с който може да месиме на момента. Нашата смес е готова. Използваме сито или нещо подходящо. В случая рецептата ни за 500 грама брашно, като по-голямата част ще бъде типово. Ще сложим 300 грама типово брашно. Пресяваме го. Ще сложим и 100 грама просо. Рецептата ни беше общо 500 грама, останаха ни още 100 грама брашно. В нашия случай може да избираме между съответно типово или пълнозърнесто грахам. Слагаме малко пълнозърнесто брашно, пшенично тип грахам, което също ще бъде 100 грама. Споменах преди малко, че в рецептата има и сол, но солта не се слага в началото, а се изчаква ферментацията леко да започне. Ако ползвате ферментиране в хладилник, най-добре е сместа да се замеси, да се остави в хладилник за една нощ и на сутринта се добавя сол.
Ако ще изпечете хляба в същия ден, от замесването изчаквате около час и половина-два, слагате солта и следвате инструкциите за работа, втасване, премесване и така нататък. Измерили сме си нужната доза, сега ще я замесиме. Може да използвате бъркалка, може да използвате миксер. Нещо много важно да уточним е, че когато работите с квас, се използва повече вода и съответно тази повече течност прави тестото по-лепкаво. Не е толкова удобно за работа, както обикновеното с мая тесто, което правиме, но с това се свиква, не е нещо фатално. В нашия случай ползваме флейкс от Просо. Флейкса абсорбира по-голямата част от водата, тъй че ще ни е по-лесно да го месиме, както в случая ползваме и типово брашно, което мога да кажа, че се работи с него по-лесно в сравнение с останалите видове брашна. Това е нашето оформено топче. Колкото се може, обираме още мократа смес от ръцете и ще замесиме едно топче, което ще оставим да ферментира. Ще използваме ферментация в хладилник, което значи, че от момента на замесване, сега е 16 часа, ще започнем да работим с него за хляб утре сутрин. Това означава, че от сега до утре ще стои в хладилника за бавна ферментация, като тази бавна ферментация спомага за пълното разгръщане на вкуса, избягва киселия вкус, хляба толкова няма да е кисел. Една от характерните особености за хляба с квас е, че леко киселее и също така нишестето, което се намира в зърното, може да се разгради бавничко на проста захар, която всъщност е полезна вече за организма и може да се абсорбира напълно. Ето така, замесвате го горе-долу, да се получи топка. Не е нужно нещо да се замесва допълнително, да се оформя. Трябва да се получи една топчица. Ще използваме същата купа. Слагаме я в купата. Покриваме я с фолио. И изчакваме една цяла нощ за бавна ферментация.